приятели, аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Днескашното видео ще бъде малко по-различно от това, което сте... доста по-различно от това, което сте свикнали да гледате по принцип. Понеже през последните почти 4 години аз живея в чужбина и много хора ме питат, добре, как е в чужбина? По-добре, отколкото в България. Заради това реших да събера плюсовете и минусите, защото винаги монетата има изи и тора. За тези, които не ме познават, аз живея от 4 години в Финландия и заради това сега ще ви кажа какъв е живота на финландците и какво е да живееш в Финландия. Финландия се намира на скандинавският полуостров в Европа, граничи с Норвегия, Швеция и Русия, както и с Балтийско море. Територията на Финландия е покрита над 70% с гори, както има и стотици хиляди езера. Тук хората много държат на чистотата, особено в природата. Няма да видите, както в повечето европейски страни, фащета, хартийки, кенчета и боклуци на всяко срещнато място. За поредна година и тази година Финландия оглави класацията за най-щастливо население в света. Както в Финландия и много години подред обявяваше класациите за най-добро образование в цял свят. Само на около 100 км от столицата Хелсинки, в град Лахти е обявен също така за най-зелен и най-екологичен град в цял свят. Тук наистина изключително много гледат да могат, да вземат от природата възможно най-много, а в същото време и да ни навредят изобщо. Така че, предполагам, не само Лахти, ами цялата страна бих нарекал, че е една зелена екологична. Тук искам да си поприказваме и за здравеопазването, защото много хора казват, в България здравеопазването е под всякаква критика. Но аз мога да кажа, че здравеопазването в България е едно от най-добрите в Европа. Ще ви дам чист пример. Аз имам проблем от около 4 години с лявото ухо и имах доста голяма загуба на слуха, както и постоянно шум в ухото. Ходих по най-различни лекари, правиха ми ядрено-магнитни резонанси, но в крайна сметка лекарите се обърнаха и казаха: мистерия, не може да кажем от какво е, ела след 3 години на контролен преглед. Аз това нещо, бях потресен просто този техен отговор, заради това реших да отида на отоневролог във Варна. Отидох, преписаха ми лекарства, които пих около 3 месеца и половина. Да, звука в ухото все още го има, но загубата на слуха се е възвърна, което според мен беше най-важното нещо да направя. Тук просто проблема е, че напоследък заплатите са доста ниски в здравеопазването и изключително много медицински лица напускат. В момента новото правителство, което идва, искат да го коригират това нещо и дано да стане, защото просто нещата ескалират в здравеопазването. Примерно, деца, които са сърдечен проблем, не могат да се лекуват в Финландия вече, защото има недостиг на персонал, ами ги пращат в Дания. Така че правете си сметка, къде е по-добро здравеопазването, в България или в чужбина. Тук в Финландия е хубавото, че социала е на доста високо ниво. Много помагат, примерно, ако си самотен родител с деца или пък безработен човек, който получава страшно ниски пари. Поема се някаква част от квартирата, даже в някои случаи и изцяло, нали, целият наем го поема социала. Но за съжаление тук много чужденци започнаха да злоупотребяват с това и идват в Финландия, започват да раждат много деца, започват да им дават пари заради децата, безплатни квартири, което доведе до това, че тези неща ще се променят в много близко бъдеще с новият парламент, който настъпва в момента. Населението на Финландия е малко над 5 милиона души, като около милион и половина живеят в столична област. В момента искам да сравниме цените, заплатите и абсолютно всичко в София и в Хелсинки. И айде да започваме. Тук съм си извадил на лаптопа, както казах. Говорим за средната работна заплата. В Хелсинки е 2115 евро. А в София е 1300 евро. Но тук идват данъците.
В България данъка е 20%, като по принцип половината се поема от работодателя и другата половина се поема от работника, а както има и доста фирми, където работодателя поема на 100% осигуровките. Както с тези 20% осигуровките в България свършват. В Финландия данъците могат да бъдат изключително високи. Тук няма, както в България, точно 20% и точка по въпроса. Тук колко повече пари вземаш, толкова по-голям данък плащаш. Данъкът може да бъде до 50% от заплатата ти, като този данък си го плащаш лично ти. Работодателя не поема от тази част. Отделно се плаща застраховка безработица, пенсионно осигуряване, както и допълнителна застраховка безработица, защото ако нямаш тази допълнителната застраховка безработица и ви се наложи да сте безработен, ще вземате доста ниски пари. Примерно, когато беше коронавируса, аз бях известно време безработен, ако не си бях плащал за допълнително осигуряване, това, което е за безработица, аз ще да вземам сигурно около 700 евро на месец, а така аз взимах 80-85% от това, на което ме бяха осигурявали. В Финландия не може да се работи на черно, защото тук абсолютно всичко минава през държавата, всичко можеш да провериш в интернет, всеки месец да си гледаш заплатения, виж колко часове си работил, на какви пари, така че няма ги тези неща. Ма без договор, осигуряваме те на 4 часа, пък работиш примерно по 8-9, не, това нещо го няма. За заплатите, мисля, че бях достатъчно изчерпателен. Ако имате някакви въпроси, може да ги задавате долу под видеото като коментар, винаги ще отговоря. В момента говорим за едностайни апартаменти. Взел съм като средна цена, не съм гледал нито най-ефтините, нито най-скъпите. В София за едностаен апартамент средно около 230 евро наем, а в Хелзинки е около 750 евро. Тук разликата е, че в България много голяма част от квартирите под наем са обзаведени, докато в Финландия на 95-6% няма абсолютно нищо, освен кухненско оборудване. Влизаш в апартамента, няма нито легло, нито телевизор, нито шкафове, абсолютно нищо. Има само шкафчета в кухнята, печка, хладилник, най-много и микроволнова. Така че тук трябва абсолютно всичко да си обзаведеш сам от А до Я. В Финландия има една сметка, която се казва Вастике. Точно не мога да го преведа на български как идва, но ще ви го обясня какво е това нещо. Значи в него влиза данък буклук, данък апартамент, застраховка, ако нещо се случи по фасадата на сградата, фирма, която почиства древните площи и общото пространство около блока или къщите, в зависимост къде живеете. Също така вътре влиза домоуправител, отопление, както и до някаква част водата. Но тук трябва да си плащаш по 25 евро на човек допълнително за вода. През последните 2-3 години някъде го направиха така, че ако използваш повече от над еди си колко кубика вода годишно, ти идва приравнителна сметка. Като това Вастике, тази сметка на тези общите неща, може да варира между 260 и 600 евро, в зависимост от района къде си. Тук няма как да не си приказваме и за хранителните стоки, хранителните продукти, нали, в магазините на какви цени са, но искам да бъда максимално кратък, защото юли месец ще излезе видео, в което ще пазарувам едни и същи неща в България, както и в Финландия, и да сравним цените. Но примерно избрал съм като най-важните неща, които хората консумират всекидневно. Това са прясно мляко и в двете страни са около 1,50 евро и 70 за литър. Кисело мляко в България 80 цента, кофичката в Финландия е близо 2 евро. Яйцата са горе-долу и същи като цена, около 2,50-2,80 евро за 10 бройки. Но сега,
Тук има 5 евро в България килограм, в Финландия 12 евро. Пилешко филе в София 6 евро, в Финландия 12 евро. Тоест, нали, цените са за София и Хелзинки. Свинското месо е 5 евро в България, 12 тук. Ориз примерно в България около евро и 20, а тук е около 3,50 за килограм. Доматите зимата могат да достигнат до 7 евро килограма, а краставичките до 5 евро. Така че зимата краставици домати изключително рядко се ядат. Пътищата в Финландия са доста добре. Навсякъде има магистрали. Много лесно може да стигнеш от точка А до точка Б с кола. Също така и ЖП транспорта е на много високо ниво. Има влакови услуги, където могат да те отведат от най-южната част на Финландия почти до най-северната. Градският транспорт в Хелзинки е доста добър. Има страшно много автобуси, влакове, метра, трамваи. Наистина е изключително добре направено, както има и денонощно. Билетчетата в София е 1 евро и 10 цента за 60 минути, а в Хелзинки е между 3,10 и 4,50 за 80 минути, в зависимост в кой район в Хелзинки живееш и искаш да пътуваш. Те са на 3 зони А, Б, С и Д. Такситата в Хелзинки са изключително скъпи. Минималната сума за сметка на таксито може да ти бъде 10 евро. Не може да бъде по-малко. Може да си го извикаш за 200 метра, но 10 евро ще платиш като минимална сума. Цена на километър е евро 65. Цена на повикване, тук имаш, ако се обадиш по телефона, е 5 евро. Както и ако имаш по-голям куфър, също се доплаща допълнително 5 евро. Тук ще дам пример. От вкъщи до гарата са около 2 км и половина. Таксито ми излиза между 15 и 20 евро. В зависимост дали си го поръчам делничен ден, уикенд или нощен, денен, нали, естествено, уикенд и вечерно време са най-скъпи. В София такситата първоначалната сума е евро 30, а на километър е 70 цента. Ако искаш да пътуваш от Финландия до някой определена дестинация, доста е по-скъп пътя, отколкото ако пътуваш от България, защото от България има доста нискотарифни авиокомпании като Wizz Air, Ryanair, EasyJet, докато в Финландия единствено Ryanair пътува и те имат само няколко дестинации и те на които пак са на доста по-високи цени. Тук съм дал пример. Полети от София до Лондон, както от Хелзинки до Лондон, с Ryanair и ние същи дати, нали, съм гледал. От София за около 30 евро може да си намериш еднопосочен билет, а от Хелзинки най-ефтини беше 75-80 евро. Нали, доста е голяма разликата. Както казах, има само няколко дестинации от Хелзинки на Ryanair. Ако искаш да пътуваш с Finnair, примерно, цените са доста високи. Примерно аз до преди 2-3 години от Хелзинки до Канарските острови пътувах за около 250 евро. В момента билета, който си взех, е около 500 евро. Развлеченията в Финландия са изключително скъпи. В момента ще дам чист пример, като за 2D кино в София е около 7 евро билета, в Хелсинки е около 15 евро. Театър в София е около 10-15 евро за спектакъл, в Финландия между 40 и 90 евро. Зоопарк в София е около 3 евро, в Финландия съм сложил средно към 24 евро, защото има зоопаркове, където входовете са около 20 евро, но има и един зоопарк, където примерно е 35 евро входа, където ходих април месец. Така че изключително са скъпи забавленията в Финландия, за съжаление. И сега към края на видеото да направим горе-долу съвпоставка София или Хелзинки. Бих казал, че и на двете места е почти едно и също. Защо? Защото да, тук примерно казваш, взимам аз 2000-2500 евро заплата, но след като ти удържат данъци абсолютно всички неща, примерно 2500 евро получаваш чисто около 1800-1900 евро. И след като си платиш, дали ще бъде квартира или ще бъде заем за апартамента и сметките, нали, почти нищо не ти остава. Имам колежка, която
доста трудно свързва и двата края, нали? Вече по-към края на месеца, за съжаление. И така, приятели, това беше видеото за тази седмица. Надявам се да ви е харесало и ако е така, се абонирайте за канала ми с камбанката, за да не пропускате нито едно видео. Ако имате някакви допълнително въпроси, защото все пак в 10-15 минутно видео не мога да побера цялата информация, може да ги оставяте долу под видеото като коментар, аз винаги ще отговоря. Тук искам да издам и две малки тайни. Добре, вече няма да са тайни. Като това е, че ще пускам две нови поредици, които ще бъдат много интересни. Първата ще излезе още в средата на юли. И това ще бъде пътуване с чужденци в България. А другата изненада, това е, че аз заминавам за 2 месеца и половина на Канарските острови. И оттам ще има нови видеа какъв е живота на самите острови. Защото доста отдавна, от няколко години го обмислям това нещо и вече реших да направя тази стъпка. Така че, да, обичам ви и до другата седмица.